Ела, котера ми сладък. Ела при мама да те кушна. Ух! Вижте го какво бебенце. Ох! Много си тежичък. Чакай така, да ти подпра до пето. Я да покажем как мъркаш. Кой мърка? Кой мърка? Ах, детенцето ми. Не, не, не. Кебабче сладко, кебабче сладко. Тежко кюфте. Пук. Е това упражнение. Всеки ден тренирам гепард. Чакай от тази страна. Е това от гепарда. И това от гепарда. Това е, що съм яла холандски кашкавал.